собственик на автосервис, е убит. Рене Балард е детектив и има нов мистериозен случай за разкриване. Смъртта на този човек е свързана с друг недовършен случай от нейн колега. Поредното нападение на демонична двойка серийни сексуални насилници е на път да се случи, освен ако детектив Балард не ги разкрие. Ще успее ли да се справи сама или ще потърси помощ? Ще разберете, ако се впуснете между страниците на трилъра «Полунощ в LA» от Майкъл Конъли.